приятели. Казвам се Иван Андонов. О, може ли всички да се усмихнете? Колко хубаво. Тя и шапката ми е смешна, ако не нещо друго смешно. Чудесно, много се радвам. Сега ще ви поговоря още малко за Линеца. Интересно е, защото накрая ще кажа на всеки един от вас как може да получи безплатен лимец. И то е много чист, защото е, не се е докосвал до никакъв метал, сиятен на ръка. Пък и можете лично да дойдете и да си го наберете на ръка и след това да направите този житен пост, за който до сега се говори, и да се докоснете сами до тази чистота на това житно зърно. Учителят Петър Дънов е казал нещо много, много дълбоко, че житното зърно е емблема на човешката душа. И ако се замислим и потънем дълбоко в тези слова, тя е много дълбока медитация всъщност. Аз се замислих, казал всъщност нещо много важно, че проблемите на човечеството са дошли след като са започнали да продават житото, защото то ни е дарено от Бога и то трябва да се дарява. И една групичка от съидейници сме се всеотдали за това нещо, да може житното зрънце да бъде дар за всички. Хляба да бъде отново безплатен. Разликата между пшеницата и лимецът, може още малко да наблегнем, но то е малко тъжно, но всичката тази пшеница, която ядем, от която се прави хляба и всъщност и много други продукти, според мен поне 80% от продуктите съдържат тази пшеница. Тя първо се накисва в една химия, скоро чух, че при няколко пъти се накисва, след това се сее с машини, след което земята се пръска отново с тор. И след време тя пак се пръска отгоре с химия, защото иначе няма как да тя да роди плод. Смисъл, тя задължително почти се разболява, ако не бъде пръскана. Защо така се получава, вече всеки може сам да си отговори. Явно не е много природна и естествена. Докато при лимеца това нещо го няма. При него не му е необходимо да се пръска с никакви химикали, нито пък да се наторява, защото той естествено дори обогатява земята. Той просто не се разболява. Дори да го пръскаме с химия, на него тя не му оказва никакво влияние. Друг интересен факт е, че при направени снимки с кирлянова фотография на лимеца, той просто свети. Свети на самите снимки, за разлика от обикновената пшеница, която няма тази светлина. И така, група съидейници започнахме да отглеждаме лимец и безусловно да го даряваме. Като може би има едно условие, той да не се продава. Но само това е условието. Миналата година едни същества започнаха с 17 декара, с тези 17 декара. Засяхме после около 300 декара навсякъде по България. Рила, Пирин, Стара планина, Родопите. Тези 17 декара, да, засяхме около 300, а и плюс това тази година раздадохме може би близо 2000 човека, което е много голямо щастие, защото това е блаженство, не знам как да се говори с думи за тия работи. На мен ми дойде осъзнаване още миналата година колко прекрасно е, ако всички същества, които правят житният пост, го направят с дарен лимец. Според мен е самата покупка и продажба на лимеца трупа една такава карма, така да се каже. Един вселенски закон работи там и това отнема една част от съвършенството, от чистотата на това нещо. Тази година тези 300 декара, които сме засяли, те са много, но и призовавам всеки един от вас, който желае да дойде да участва в жъненето на този лимец, който ще бъде най-вероятно в края на другия месец. То зависи, разбира се, къде е нивата от примерно тези, които са по-високо ниви, може би малко по-късно ще, но тези, които са в равнината, те най-вероятно ще са готови към края на другия месец. Така че, който желае, добре дошли сте, свържете се, може би, с мен, за да ви каже кога, къде да дойдете сами да си откъснете лимеца и... Да.
Моля? Сайт. Сайт. Да, интересно. Правим сайт и благодарение на Калянчо, който много помогна. Благо-тиренце Дария, но да.com и на Белинчето. .com беше, не или .bg. Това е сайт, който само че ще гледаме поне до една седмица да апгрейдваме повече информация там. За сега той само така е натрупан. Да, това е сайта, на който ще качим информация. Нали, има близо месец и половина до тогава, така че ще гледаме съвсем скоро всъщност да я обновим тази информация. Много е важно вече, ако гоним високият идеал, аз искам отново да се върна за това, което казва учителя, че житното зрънце е емблема на човешката душа. Аз тогава потънах в една медитация и осъзнах как днешната пшеница, това са точно хората днешно време, те купуват и продават житото и същото се получава и при душите ни. Сякаш ги купуваме и ги продаваме, правим неща, които наистина не обичаме, само за да си купим хляба, за парите. И също както при пшеницата, киснат ни в химия, после пак ни пръскат с химия и кажи речи всичко, с което се храним, има много химия в него. И според мен, когато възродиме това древно жито лимецът, тогава някак ще се повдигне съзнанието на цялата земя, ще се възроди тази доброта, особено когато започне да се дарява. Много важно е всъщност и това то да не минава през различна обработка с метал. Примерно, когато се сее, почти навсякъде по България, нали го сеят с машини, което разбира се е много по-бързо. Но всички този лимец, който засяхме тази година, всъщност е засят на ръка, който е по-високия идеал. И сега вече при жъненето 300 декара за разрежинат на ръка, това е много бавен процес, наистина много бавен и там ще трябва да се използва пак комбайн. Но именно за това ви призовавам, защото ако се набере на ръка този лимец, то става наистина бавно, но когато всеки дойде и може да се откъсне колкото желая, разбира се, и след това сам да го използва този лимец и ще знае, че той е напълно чист, не е използван никакъв тор, никакви химикали, засяте на ръка, с много любов, засяте само за да бъде дарен. Ние не сме продали нито едно зрънце от това, което сме засяли. И това и възнамеряваме да правим за бъдеще. И се надявам също всеки един от вас, който има нива с земя, този лимец, който сме отгледали тази година, пак го даряваме за семе, за да може да си го посее, след което или да го употребява, или пак да го дарява, нали? Просто да не го подава. Но пак това си вече всеки си поема отговорност. Така че ако имате земя и също желаете да получите семе, нали пак свържете се с нас, ще се радваме да споделиме с този лимец, просто за да може да се върне отново това жито в България. И колкото повече лимец има, толкова по-ниско ще падне все пак и цената му, за да може повече хора да си го позволят, защото все пак сега цената е все още малко висока на лимеца. Понеже аз съм така научна в програмата, не желая никой да падя. Много ви благодаря за вниманието и за всички светли същества, които сте тук. Благодаря ви.